Те ни гледат, човек! Ще ни гледат. Не са за автобус обаче. Жалко. Пусна вече. За автобуса са, бе. За автобуса, бе. Айде. Добър ден! Първите в първия епизод. Тръгнахме от 7 дни от църквата, в 7 дни хвана всичките пътници, после слати да яшим като един човек. Така че, ако искате... А още не сме намерили някой да ни се довери. Надяваме се, че вие ще сте първи. Ако искате, караме до Сухия парк да се разхождате или какво, трябва да си лапим по пъти. Той може да ми е попит. Той е сега, аз не съм... Готов съм на крайности, само да се съгласите. Айде! Имаме си хора! Тя каза, ни няма. Заповядайте! Те просто нещо в колата им има проблем, може би. Да, и просто ние сами имаме проблем. Супер сте! Как се казвате? Аз ми Вайло. Амата как се казва? Как се казва? Казах им как се казваме, Пламен от Божидара и да пълни това са нашите първи гости. Здравейте, здравейте. Много ми е приятно. На разходка ли отивате или нещо друго ще правите в Южния парк? На разходка отиваме малко на въздух. Браво! Първи път един мъж да каже, че е по-приказлив от жена си. По-приказлив каза, че Ами, с непознати хора той е по-приказлив, а иначе аз като познавам хората, Значи до Южен парк имаме много време, ще опознаем, ще станем толкова близки. Да, зависи от къде ще минете. ние не сме таксита, така че няма да обиколим София заради това. Не, аз нямам проблем, просто казвам. Няма спешна работа. Какво се занимавате? На разходка сме тръгнали. Аз какво се занимавам? Аз се занимавам с поддръжка на приложение на сървъри. Виж, и си качихме умни хора, виж. аз съм медицинска сестра. Медицинска сестра. Аз имам истории. Страхме много от... Повечето мъже няма страшно. А семейни ли сте, смисъл, женени ли сте? Да. От колко време? Ами, почти 3 години. Имате ли трети или четвърти член на семейството или сте само двамата? Ами, тук с нас е в момента. Чакам. Да, бе! Внимателен. Това вече беше... Мога да си слагай. Нали може да ти? Да. Не си слагай кола. Момче, момиче, знаете ли какво ще е? Момиче. Много хубаво. Аз имам 2 момичета. Кажете и някой ден, че се е возила в първия епизод в първия сезон. Чудесно. Мале хора. Кога се очаква щастливото събитие? Ами, за лятната ваканция. Най-хубаво. Летните девета са супер. Може да се прави каквито искаш. Рождени дни, парк, навънка, градинки. Моите двете са зимни. Ужас. Внимаваме като ги правим. Но понякога не става, когато искаш. Не става, така е, да. Така е. А защо? Вие казахте, че имате 2. Да. И са зимни. Но какъв е проблема с зимните? Проблема с зимните е, че прохождат, когато навънка е мега студено и ти трябва да ги държиш в стара къща и да се чуеш какво ги правиш. А когато е лято и те си прохождат тревички, паркове, отделца, всичко е много по-лесно. Да, може така да се каже, но в момента, в който прохождат, почват да пипат неща, да се въртат с храсти, да ядат неща. Доста по-рано го правят. Като пролази още. Да дай ли един непоискан съвет? Може, да, разбира се. Наспете се. Значи спете сега и да не ви се спи, пак спете. После като ще малко съня става... Но иначе е много хубаво, като станат 5-6 клас. Кът става съня, така ли? 5-6 клас, като станат децата е много хубаво, но тогава... Не сме си представили, че първите хора, които ще успеем да си качим... Това е много хубаво и на добра приличка, според Нали? Да. Ще ни се случат нещата. Да. Да, и аз така. А вие очаквали сте да ви се случи днес това нещо? Не сме очаквали това, Приключенци ли но... сте? Ето. Дефинирайте приключенци. Щом се качим при нас, няма за приключенци. Обичате Аз така го разбирам. нови неща да правите? Обичате ли нови неща? Да, но не винаги. Има пропорция между старите и новите. Тоест, по-голяма част от вече нещата, които познаваме и експериментираме, но не толкова много. Кое е най-лудното нещо, което сте правили? Ето това ни беше един от... Да. Двамата заедно. Освен това, че се качихте при нас сега. Което разбира ми е нормално да е лудо. Двамата май няма. Лудо... Предстои.
Не, Това ми предстои точно така. може би в момента аз не бих могъл да се сетя, но да. А как се запознахте? По принцип не го бяхме планували да е като на разпита, но сте първи и импровизираме. Не, няма проблем, всичко е точно. Беше го Запознахме се по интернет. Това е супер. И вие се запознахте. И аз съм той ми имаш, той ми е само съдружник. Абе не лъжи хората. Това само така, за да... Да, за предкарване. Да, примерно. По интернет. То е все по-модерно и все по-разпространено. А с приложение или сайт за познанства? То общо взето няма особено значение дали е приложение или е сайт, но като цяло приложение. Аз моя мъж го намерих също с приложение за познанства и съм много доволна. Адвокат е, да. Да, и аз търсех адвоката, ама не. Има супер свестни стойности хора. Има, да, и според мен хората си... Ами на Paradise като цяло, ако може да ми оставите, ще е супер. Боже! Навсякъде може да ми оставите. Според мен хората, които ползват такъв вид платформи за познанства, са хора, които си ценят времето или нямат... Или го нямат точно така, защото с един разговор най-малкото да го видиш човека как се изразява, държи и така нататък, може да си прецениш дали си заслужава да се занимаваш или... Да. Не знам моя мъж как се занимава с мен, аз пиша отвратително. Случайно е. Това всъщност може би няма чак толкова голямо значение, тъй като човек доста често прави грешки, тъй като бърза, също така, пак от липсата на време. Да, също така приложенията, нали, почти всички приложения имат така наречен коректор, който много често променя думата и вие ако си мислите, че сте написали някаква дума, а той е решил, че има грешка в нея или наистина има грешка и е променена на друга дума, може да се получат доста конфузни ситуации, особено ако се пишете с някой, който не познавате и не си видите грешката. И ако в приложението няма и възможност да си поправите текста, става много така... Може да стане забавно пък. Да, човек после влиза 15 минути в обяснителен режим какво всъщност се иска да каже. Аз не исках точно, това не веднага. Колко време си писахте преди да се видите? Доста. Да, може... Ама защото тя се дърпаше или ти? Не, въобще не сме се дърпали, но просто... Аз работех на две места първо. Да. Като с повечето хора в този сектор. Да, там е много... Там е, се е кът, няма хора, няма качествени хора никъде. За качествени пък... много по-трудно. Да. Но да, и като цяло доста време си писахме, но пък сме си писали до към 2, 3, 4, са огромни, така много ни вървеше приказката. Общо взето май си купихме билети, Купихте си билети, бе? Не, като се видяхме си ги купихме. Значи след първата, или на първата, или след първата, аз вече не си спомням, нищо си беше 3 години, то се очи са 30, но човек в един момент, като почне да се чувства много комфортно във връзката си, почва да забравя някакви неща. Или му се строят много отдавна. Вече беше ужасно романтично. Много романтичен. Не, просто аз ще се оправдая, че съм забравил за някакви детайли. За да ти не питам. Може, тъй като наближаваме крайната ни точка. Аз ще ви знам един предпоследен въпрос тогава. Задай. Искам дамата да ми каже коя е според тебе неговата суперсила. Суперсила. Той просто е много балансиран, според мен, нали, в нашата връзка той е балансьор. Тук аз съм по-импулсивна и той балансира нещата винаги. Според мен това му е много добро качество и нали... А кой ви е любимия страх? Малко е двузначно, нали? Това е списането преди малко. Нещо такова, да. Нали? Добре, а ти ако трябва да определиш нейната суперсила, каква е? Щом ти си балансьора? Тя е много сърцат човек. Много е добър. И медицинска сестра, това е супер. Да. Аз не трябваше да лева още на първи. Трябва да си по... Да не говорим колко живота е спасил, нали? А ти каква медицинска сестра си? Операционна медицинска сестра? Не, аз съм работила, най-много стаж имам в спешно отделение. В коя болница?
в Лозница. Плана много ми ще запомним, надявам се. Ама не, сега не работя там. Добре, аз и друга ще дойда. Сега работя в пластично отделение, ама в отделението не в операционна. Къде е в операционната силна е много по-трудно, нали? Ами, не, моето, аз не мога да стоя на едно място, нали? Докато в спешното в тия неща има движение. Сега с бебето знаеш колко много движение ще. Добре, искате ли да ни кажете какво да попитаме хората след вас? Ако някой се качи. Да, интересно ни е, ще се опитаме всеки, как се казва? Всеки, който се вози, да зададе въпрос на следващия. Може да е клиент, пациент. Зависи как го възприемате от ваша гледна точка. Нещо да ги попитаме, което... Може и да е пикантно, може да е по-пиперливо. Какво е, може би, какво е най-хубавото нещо, което мислят да направят през този ден? За тях си или за някой друг? Супер! Ще ги питаме. Може да се обадим да ни помагаш с въпроса. Тук надясно? Да, тук надясно е перфектно. Ще намерим време да отбием, да спрем. Да ви кажем къде може да се гледате. Кажете да. Ще бъде монтирано може би в рамките на 2-3 дни и ще бъде в канала Чисто нов. В YouTube, ползвате Instagram, TikTok, предполагам всичко. Той нищо. Аз съм off the grid, както се казва. Но имам компютър и съм майти, това е причината, тъй като... В TikTok и в Instagram канала се казва BipStop. BipStop, да. А в YouTube ще си е вече цялото видео монтирано, там се казва Бипарите. Супер, окей. Супер. Идеално. Хора, изключително много ви благодаря. Ние всички ще се гледаме. За нас също е толкова много, колкото и за вас. И ние ви пожелаваме в това приключение, дето ви предстои лятото. Много успехи и едно здраво дете, което децата осмислят живота, така че няма как да... Така да. Да, верно, не трябваше да плачем първи. Този епизод не е много добре. Не, много ви благодарим, че сте качихте. Вие сте първо проход. За нас беше, ще трябва да направите прощапълник някакъв. То как става, ще спитка? Да. Ето за втория епизод може някой да умеси. умеси. Ще след 2 минути. Това е много хубаво. Добре, отбивам някъде към парка. Тук надясно е супер, ако е удобно. Супер! Хора, спасихте ни началото!